Една феминистка в коментар заяви, че моето било език на омразата, защото да се определяла стойността на жената по младостта и красотата накърнявало човешкото достоинство. Като ми дойдете с назубраната пропагандичка от хелзинкските брошурки, май ви личи, че още не сте проумели нещо елементарно. Аз бях една от вас. И на мен куп буркини за правата на жените са ми обяснявали с размахан пръст как мъжете са врагове и потисници, а жените крехки жертвички на все така ширещия се патриархат из нашата изостанала байганевска държава. Докато ми се присмивате каква съм била проста и си събирате паричките от отличната маркетингова стратегия на зловредните ви НПО-та, тайничко обяснеете, че съм прекарала над едно десетилетие из дебрите на интелектуалния каймак на отайката сред жълтите павета. И че много добре знам какво говоря. Не се побирате в кожата си, че може жена да има акъл и да не иска да ви търпи повече набезите на българския народ. Да, феминистки мои, никой, ама никой адекватен мъж, който има избор от жени, няма да предпочете жена на 35, която не е мечтала да бъде млада майка, а да откара едни 15 години по баровете и върви в комплект с дете, нерядко направено точно там. Грам не ги вълнуват мъжете, вашите кариери, ако сте тръгнали да остарявате и да погрознявате. А вие масово на тази възраст сте и крайно тегави с завишените си критерии. Казвам ви в очите да не съм чула повече свободна и независима жена да дръзва да обяснява какъв трябвало да бъде един мъж. Заявили сте, че на вас мъже не ви трябват. Бачкайте си, живейте си разврата и си обличайте кучетата. Като сте готови да обсъдим каква трябва да бъде една жена, тогава може да се обаждате. А до тогава препоръчайте нещо за суха коса. Толкова е просто.